Здравейте! Днес това видео ще бъде малко по-различно от те, които до сега съм правил в канала. Преди време едно момче, Панайот Чанков, може би повече от вас го знаят като Пънкича, ми писа, ние се познаваме задочно, писа ми във Фейсбук, че откакто ми гледа клиповете, се е променил начина на трениране. Който не знае, Панайот е с церебрална парализа. С нещо нетипично, походката му мен, избягване от всички заради своя проблем. Таят го накриво второ качество човек. В душата му тежи, но не избира да е лек. Ръка не му подавах, главата не заравяше. Търсеше си пътя, въпреки всичко се справяше. Оплаквания нямаш, обувките му пробвай. Не ми е до чуждо, никога не се поробвай. Надявам се да видите, да разберете. Борбата е да тръгнете по пътя, не да спрете. Късмете, животът ми не ме замете. Назад те чака спомени, успехът ти напред. Истината верен, не със зло да си токсичен. Правилните думи сам избрах да съм киничен. И няма нищо срамно в това да си различен. По-добре така, отколкото да си типичен. Това не му пречи да се е един пълноценен пич, който се пуска на страшно много спортове, не спира да тренира. Той е вице-републикански на България, на канадска борба. При положение, че се пуска до 80 кг, той тежи 60, става републикански шампион. На граплинг е шампион, на мъже. Единствения човек в Европа е с кафяв колан по бразилско жиу-джитсу. И имал двама, той ме сподели така, че има още двама човека с церебрална парализа в света, които имат черен колан. И иска, но каза, че това няма да е задълго, иска и те да станат, и той нали, да изкара черен колан. Освен това се пуска на лостове, на състезания по стрит уоркаут. Там също е ставал първи, втори, трети. Като цяло момчето е супер активно, супер здрав, пълноценен човек според мене. Писахме с така, викам, пичеш нещо, ако мога да ти помогна, кажи. Той даже не ме помоли, той каза, правя семинари. И веднага ми светна, викам, ако искаш, мога да помогна един семинар да направим. Обарих се на Цецо, тук за да ползваме залата. Да, какво искаме да кажем? Понкича ще направи един семинар тук в залата на Цецо, спортен център Огнянов, Висарион Белински. Висарион Белински 6, който иска да заповяда. Знаете ли, че от такъв човек, какъвто е Понкича, как ти го описа, аз все още не съм запознал с него, ще се запознавате първо. Да, и аз и Цецо ще сме тук, да, на семинара. Мога много да се научи. Нашето, защото като се замислиш, при нас идват, ние винаги го мислим, че идват при нас, не при нас идват предимно здрави хора, нали, които да нямат никакъв проблем. Здравословен или пък единственият проблем е мързава. Да, това е. Не, те имат някакъв здравословен проблем, породен от мързава, примерно, или от нещо друго. Да, първо е това. Но този човек идва, и такъв човек идва да ти покаже, че ние приемем много неща за дадено. Знаеш, в което, нали, смисъл да мога да движиш нормално и да си в пространството адекватен, нали, на 99%, си го мислим, че това е някаква даденост. И това ни показва, че мога да не е така, а всъщност духът ти да те бута напред. И това трябва всичките хора да се получат и да мислят, че тия хора, като Понкича, са всъщност те показват колко е силен духа на един човек. Защото много хора си мислят, че тренировката е физически акт. Не. Той е ментален. Той е психологически първо. И тия хора с менталността си надборват физиката, надборват всичко това, което му е взето по природа, поради някаква причина, нали, здравословна. И показва, че всъщност най-важното е как човек, каква нагласа има в главата си. Той се разглежда 100% иогратив, че той се разглежда като здрав човек. 100% си мисли, че той се разглежда като абсолютно пълноценен и заради това е такъв. Това искам да кажа на всички, че може да се получим от такъв човек. Много. Именно той семинара ще е точно на тая тема, силата на духа и тялото. Ако искате, сигурен съм, абсолютно всички може да научим много от този пич. Освен самия семинар, той ще проведе една тренировка. С него, с нас ще тренира и той, който иска да пробва да види дали ще може да изкара с него, с един такъв човек. Те, нали, ги водят с специални потребности. Според мен, доста други хора с специални потребности искат да им се огажа и така нататък. А пичът си е напълно нормален. И отделно ще направи някакво предизвикателство. Той искаш да е изненада, не ми е казал и аз не знам какво ще се случи. Тая събота, 20 май, 16 часа, спортен център Огнянов, Висарион Белински 9. 6? 6.
Вицарион Белински 6. Не, не си идва. Еми, аз знам, брат, залата къде е. Аз не съм таксиджия да знам адреса. Има я в Google, може да намерите. Заповядайте. И аз и Цецо сме тук. Да се видим, да се запознаем. Със сигурност има какво да научим от Понкича. И, нали, всеки, който и двамата не обичаме за мотивация да говорим. Не. Но някой може да намери някаква мотивация, като го види той какви неща прави. Има и някакви изненади, казват, че покажел. Със сигурност ще заслужава, така че... Мотивацията е хубаво нещо. То е нещо, което ти добре знаеш, че е за малко. Всъщност, Понкича ще ти гарантирам, че не му се тренира на него всеки ден, но го пръв, защото трябва, защото така му... Това му... Той ще каже. Това го бута напред. Именно. Убеден съм. И този човек е всъщност една извадка за това, що е то дисциплина. Защото ако Понкича пропусне тренировка, може това ще го включиш по-добре. Понкича, ако пропусне тренировка, за него е два пъти по-лошо, отколкото за мен и теб. Защото ние сме по-здрави. Много хора не си дадат това нещо като сметка. Защото той, за да поддържа тази форма, да се пуска на всички тия състезания, които описа и да пида толкова... Той ходи по лагери, освен всичко останало. Ходи на лагери, тренира. За това говорим. И изведнъж, е това е този човек, аз ще уважавам такива хора, защото това наистина е проява на дисциплината. Мене, казах ти, в моята зала не ме интересува никой мотивацията, това си е тяхна работа. Мене ме интересува да си тук в уречения час и дата. И редовно, и редовно. Не веднъж. Не, да, защото идват хора да дойдат ни пациентите, дигне два пъти тук, ще стане. И после викам, то нищо не стане, няма как да стане, дисциплина. Така че ще гледаме от Понкичи и той ще ни каже как си прави така, че да е дисциплиниран, защото е, това е всъщност разконечето. Мога да разказвам и аз разказвам и предполагам и той ще разкаже какво е да си дисциплиниран. Дори в неговото положение, дори в неговото състояние, той е активен човек. Повече от активен. Повече от активен, да. Значи това не че какво показва, че всичко е дисциплина, всичко е желание. Искрен ли човек и дух, да, всъщност сила на духа. Живи и здрави, Сарион Белински 6, заповядайте, нека Понкича ни каже какво е при него, как се случват нещата, има ли... Има в предполагане какво да научим, но да разкаже точно как е. Какво му е в главата, за да е там, където и, е. И ще разкаже как той се справил с някакви предизвикателства за него. И повярвайте ми, негови предизвикателства в неговия живот, на нас, които не се струват някакви неща, които хората изпадат в депресия и получават паника атаки от тях, че примерно... Дай да ми казвам пак, но... Със сигурност неговите предизвикателства в живота са били доста по-големи от на повечето от нас. Та всички мога да научим нещо от това. Заповядайте 20 май, 16 часа, Висарион Белински 9. Има табела голяма отгоре. Чакаме те, Понкич. Живи и здрави!